там как се снима. Малко. Чакай. Ето, не е лицето. Ето го. Това е Роминге. Чай, тук ли е ката? Мали. Това юти. Какво ще почне? Да беше много долу. Мали. Не мога. Само вървани, я се казва. Мали. Аз съм достал светкавицата му, майката. Абе и без светкавица може. Аз се бих. Еми, колан ключе по болка си каза. Така, това... Еми, да купча колан по болка си. Еба, само майка. Чай, това трябва да се заснеме, бе. Това да се документира. Мали! Това вече беше огромен, според мен. Вече суперстар. Така си играе. Чай да снеми това. Сиренето и водката. Другата водка. Сега всичко трябва да се заснеме. Чай само да кажа на хората, които слушат и гледат. Това беше Дамец. Вижте моя мил. Моя мил сега. Да. Разпърте. One night. One to take the ship one. Специално с Дънкън Маклауд. С Дънкън Маклауд. Безсмъртен Дънкън Маклауд. Штатския поет Томас Бек. Играч. И береме колан човек. Колан човек бас. Яша? Яша. Играй. Да. На кой? Е два пред камерата. Вече на курс пред камерата, така че едва ли ще влезеш добре. Но както де.
Валдус игра в банк. Значи чиста игра на два банк. За улицата Божи. Спирай. Пауза, казай стопи, това не е край. Айде.